Валерий Валериев, факти издателство Литературен вестник, поредица Нова българска. Честито е, заповядайте. Заповядайте. Публиката чака вашето стихотворение. Добър вечер. Благодаря за възможността, благодаря на журито, че ме номинира, благодаря на Пожана Апостолова и на издателство Жене 45, че ни организира това празник на поезията. И специално искам и да благодаря на издателство Литературен вестник, че издаде моята книжка. Ще ви прочета едно стихотворение. Колко пъти да те уча? Дебелата котка със съседния двор е красива. Нищо, че и липсват правилните пропорции. Обуй си чорапогащите, отиваме на плаж. Обичам вкуса на червиво или цветни пастели, но с такова сърце не бива да влизаш дори на плиткото. Рибарите се спускат по двама най-добри приятели в лодка. Не дай си Боже да се удави някой над Марианската пътина, заклели се с това са цели 11 км до най-дълбокото. Вълните изхвърлят на брега транзистори и черни кутии. Ако искаш, нека опитаме да хванем жива медуза и да удряме децата с пръчки, може и обратното. Но друго не бих могъл на кея при този вятър и при тези скандинавци, които пият направо от солената вода. В квартирата можем да останем през зимата и да гледаме телевизия. Мен ме притеснява, че прозорците на банята са счупени. Аз ще продължавам да се къпя седнал на пода, понякога клекнал. А твоите крака са тънки, дори не изпълва чорапогащите. Повече няма да идваме извън сезона, бяла си като сланина. Купих изкуствен лимон в саксия, за да го подаря на майка ти. Спокойно, аз съм, ще закусваме риба.